Говорим за хармония, за вътрешен мир, За за щастлив щастие. живот, но къде всъщност е ключа към това? Лесно ли се случва? Ключовата дума. Коя е ключовата дума, пеленце? Промяна. Ключовата Лична промяна. задължително лична, да. Да не търсим промяната, че трябва да си сменим. Някой друг да се промени, а мене ми Да, е добре. да. Всъщност това е един много труден процес, но е абсолютно задължителен, ако искаме да живеем един пълноценен Може и да е много живот. лесен. Да, всъщност зависи от нагласата. А, Най-важното е да вземеш решение. Да вземеш решение и да кажеш, че искаш промяна. Това е, защото да желанието, повярваш, желанието не се купува никъде. и да повярваш, че всъщност всичко не е само това, което виждаш, а че има нещо много повече, нещо много по-дълбоко. Или поне идеята за това да ти дойде в главата. И тогава какво? Процесът е започване на търсене. Търсене. Започва се с търсене на информация, на упражнения. Има безброй на тематика, личностно развитие, самоусъвършенстване и така нататък. Но най-важно от всичкото са дисциплина и И постоянство. последователност и постоянство. Няма да стане с едно упражнение или с едно утвърждение. Става с цялостна промяна на начина на живот, което изисква усилия, може би не ми харесва като дума, но Някои ги наричат лишения. Някои го лишения. наричат даже Хищ не лишения. ми харесва тази дума. Просто мисля, че най-подходящата дума е режим. Да. Имаш ли добър режим, можеш да постигнеш абсолютно всичко. И ако искаш да достигнеш някакви... Пак се стига там режима. Ако искаш да достигнеш нещо по-висше, няма значение дали е на физическо или на емоционално ниво, режим. Какво всъщност направихме ние? Много учихме, много четохме, правихме много упражнения и накрая успяхме да извадим една есенция. Създадохме една програма, която разделихме на 3 части. Всяка една от частите е изпълняване на упражнения, като в първата част идеята е запознаване с този невидим свят, в който сякаш много не вярваме или може и да съществува, може и да не съществува, а всъщност тази едни 9 упражнения са в първата част на програмата, ни запознават изцяло с този невидим свят и как ние сме като магиосници в него, можем да го управляваме. Че всъщност думата късмет не е много правилно Разбрана. да, защото нашата нагласа не носи нашия късмет. Естествено, че има и външни фактори, но тези външни фактори, това е по-дълбока тема, пак ние сме си ги избрали. Да. Така че с намерение, с постоянство, с търсене, нещата могат и винаги се променят към желаната посока. Тук сме, за да ни е хубаво. Действайте, бъдете и нека силата бъде с вас.